Здравейте отново с въпросите ви на електронната ни поща, скъпи приятели. Дейвид Ганчев пита защо не се излъчват състезанията във Формула 2 и Формула 3 по българската телевизия. Има ли шанс това да се случи скоро? Доколкото ми е известно, Диема, която излъчва Формула 1, където правим тези състезания и студия, има правата и за Формула 2, за Формула 3 не съм сигурен, но причината да не се излъчват тези състезания е в, как да кажа, просто невъзможността, в липсата на капацитет, ако щете, липсата на студия, на екипи, на хора, които да правят всичко това, защото то изисква определено много голям ресурс, който не може да бъде покрит с приходи от каквото и да било. Просто това трябва да бъде някакъв съвсем различен канал, който евентуално да бъде платен. Все пак не мисля, че това е толкова популярна серия, която да може да генерира достатъчно. Това са просто чисто търговски са причините. Пак ви казвам, доколкото ми известно, в пакета има и възможност за предаване на Формула 2 специално, което би било добре, но тогава това значи вземане на цял канал, каналите, честотите, студията и какво ли не са общо взето сложни за разпределение, така че България не е толкова голяма, няма този, как да кажа, капацитет за публика, който да речем в Великобритания или във Франция, които имат и пилоти в тези серии, където нещата стоят по доста различен начин. Просто, който иска да ги гледа тези състезания, тя да търси варианти в интернет. Мисля, че се излъчват на доста места и човек може да ги гледа и да следи развитието на младите пилоти, защото то е наистина интересно. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.